Днес ще си приготвим едно доста популярно ястие – пиле лютика в мултикукър, разбира се. И така, тук съм приготвила малко пиле, нарязано на порцийки. Приготвила съм нарязан печен пипер на някакви такива произволни парченца. Около 6-7 пиперки. 2 глави лук, също нарязани на едричко. Тук имам една консерва домати на купчета. Малко сол, черен пипер. Малко мазнина съм сипала в купата на мултикукъра и чакам леко да загрее, за да мога да запържа от двете страни за кратко нашето пилешко. Ако ви е интересно и любопитно какво и как ще се случи, останете до края на клипчето, за да разберете и да видите. Тук в купата на уреда на мултикукъра съм сложила малко олио и съм включила уреда на програма Соте, програма пържене, за да може да загрее хубаво. И сега ще запържа за кратко пилешките парчета от двете страни. Ще ги запържа съвсем кратко от двете страни. Запържа се нашето пилешко, сега ще го извадя. И тук ще добавя лука. Ще запържем лука за съвсем кратко. Ето така, за около минутка-две ще запържим лука. По този начин даже и деглазирам зърното и дори изключих уреда, изключих тази програма, уреда е достатъчно загрял. Добавям чушките. Пак разбърквам хубаво и с тях. Добавям доматите. Моите са на купчета от консерва. Сега ще добавя сол, черен пипер и малко водичка, пилешкото и после ще готвим под налягане. Ето така, сол, черен пипер. Още малко сол. Малко вода. Около 200 мл. Хубаво ще разбъркам сега, да се смесят нашите съставки. Хубаво е на това ястие да му добавите чесън и люта чушка, но това е по желание, разбира се. Сега ще добавя пилешкото. Ето така отгоре. Който желае, може да добави чесън, лютичко, може и малко магданоз. Ето така ще ги потопя в соуса. И сега ще готвим под налягане. Така, готово, всичко сложено, капака затворен, заключен. Избираме програма. Я да видим, тази ми е за 30 минути е много. Тази 7 минутки е малко. Ще увеличим. Ето така, 12-13 минутки.
14, нещо натиснах. Да, ето. Отново. Натиснала съм хикса тук без да искам. Ето тук. Много чувствителен. Айде 15 минути, за да сме сигурни, че ястието ще бъде сготвено прекрасно. Може и за 10 да стане, но искам да се развари прекрасно и да стане много хубаво. Така че ще го оставя така на 15 минутки. А вие, приятели, ако сте нови в канала, сега е момента да се абонирате. Където гледате на екрана, най-отдолу вдясно, има един червен бутон. Щом го натиснете и вече ще бъдете абонирани. Натиснете и камбанката, за да може да ви излизат известия на новите клипчета, които качвам доста често. Ще се видим по-късно. Ако решите, може да ми споделите в коментар какъв е вашият уред мултикукър. Instant Pot, Tefal, First, Philips или горене. Ще ми бъде изключително приятно да разбера. И също така, от кой град гледате? Моля ви, приятели, споделете в коментарите от кой град гледате видеото. Ще се видим по-късно. Ето, искам да ви кажа, че няма 3-4-5 минутки и уреда вдигна налягане, защото течността е малко. Имайте на предвид, че колкото повече хранителни продукти и течност сте сложили в купата на мултикукъра, съответно и като е студена водата, по-дълго време ще ви бъде необходимо, за да може уреда да подгрее, да вдигне високата температура и да вдигне налягане. В случая моите продукти са малко, течността също е малко и бързочко вдигна налягане. Ще се видим по-късно. Аз ще изчакам и естествено освобождаване на налягането. Ако имате възможност, вие също изчакайте. Времето мина, налягането спадна, програмата приключи. Да надникнем под капака, под завесата. Излиза пара, ухае страхотно. Ето така. Да проверя колко е водно. Да, водничко е. И сега ще включа програма Соте, за да може да изври малко тази вода и да стане по-гъстичко нашето ястие. А как ухае страхотно, печените чушки от доматките, направо наистина страхотно и разкошно. Сега ще включа програма Соте. Включих я и ще оставя да покъкре малко, за да се изпари част от водата и да може да се позгъсти нашият сос. Ето то веднага започва да къкре. Все пак ястието е вряло. Ще оставя така за 5-6 минутки и ще видим. Вижте, то цвят, то аромат, то ще бъде и вкус. Да, направо с една препечена филийка, с една люта чушка или малко пресен чесън, кой както предпочита. Направо ще бъде вау! А вие, приятели, ще може да опитате това вкусно ястие, след като си го приготвите. И така, 6-7 минутки след като повря, извадих, изключих от мултикукъра и ето тук сервирах в една чинийка. То цвят, то аромат направо, какво да ви кажа. Наистина има нужда от малко пресен чесън и пресен магданоз и люта чушка и препечена филийка. Със сигурност ще бъде изключително вкусно и бързо, лесно и здравословно. Всичко сварено прекрасно, естествено. Сега ще кусам малко, ето така с малко сос. Пари, но аз нямам търпение да опитам.
безсолно. Ще добавя още малко сучица. Това е лесно се оправя. Когато е безсолно, много лесно се оправя, но когато е солено, трудно. И така, приятели, това беше моето предложение за вас. До нови срещи!